Каква нежност има в главата. Като една застинала любов. Почти нищо нямам поръчка в тази изложба. Нищо се представлява нещо като ретроспективна изложба, но само на изложбените ми работи. Само на изложбените работи. С една дума, каквото ме е вълнувало, това съм търсил и правил. И според вълнението си решавам как да го изграда, как да го моделирам и как да го представя. С една дума, не робувам на стил, робувам на настроение, робувам на труд. Пролетта идва плодородието. Затова всичко е подготвено за хубав плод. Има поляната бе пълна с цветове, по дърветата зелени плодове. И вятър тих с ръка незрима разстило се на пролетта килима. Това не е от мен, а от един стар автор. Изповед пред Бога. Да. Фактически това е един храм, нищо друго. И Светата Дева и тя се отразява. И вече можеш да комуникираш с нея и себе си. Трябваше да е чиста, да нямаше време за нищо. Бързане. А коя ти е най-на сърце? От коя скулптура? Я тази между небето и земята? Това е античен диалог. Връзката на човека с космоса. Това е. Връзка с водата? И въздуха. Да.
Айде небето да го кажем, айде Господ да го кажем. Това е велика личност, велика личност, това е най-големият език, най-големият език, Тая риба? Тая риба? Това ли? Да. Това е... Бях в Норвегия и там правих изложба и този мотив е оттам. Техният труд, техният риболов. Морето крие не една беда, който иска сигурност, на брега е тя. И тук е такава причина. Но там е такава обстановка. Път и впряг и път. Всеки тегли своята каруца. Това е, искам да кажа. И заедно с тежестите на живота, той продължава. Нали, може и да е трудно, може и да е по-лесно, но има връзка с обществото и на всеки един човек тегли своя товар. Това искам да кажа. И буквално казано, не се привързвай към човек, ако към теб не е привързван. Ход си е мой като решение. Разбира се. Може да е различно третиран, но си е мой. Аз не обичам и не искам да копирам от никъде нищо. Как съм го решил? А коя година е? Отдавна е. Старо е. Старо от миналия век. Някъде 96-97, този период. Дон Кихот не остарява.
Това е оригинал, пълен. За изложба е правен. 1997 година. Нали? Като казвам, че си е мое, и цитировката, и търсенето, нали? Мога да кажа, че може да се сметне за добро, може да се сметне и за лошо. Но по-добре, ще кажа пак една сентенция на стар писател. По-добре е да изпитам от кръпките успеха, отколкото да взема аз назаем чужда дреха. Откликнал съм на събития в края на века на системата, когато се пускаха разни слухове за прехода. И интересно е, в нея има черти от танкове. Когато правеха преустройството в Румъния, преди да убият Чаушеску, пуснаха слухове, че в Тимошоара ги газат с танкове. Това нещо вървеше по медиите и по телевизиите и навсякъде. И аз не знам кое е точно, кое е верно. И направих тази гадателка, защото трябва да се проучи въпроса какъв е. А това е тя.